Здравейте от Лос Анджелес. Мамо, пожелавам ти успешна 2011 година, да си жива, здрава и все така да се чуваме или евентуално да се видим. Татко, на тебе ти пожелавам много здраве, много щастие около вилата и дано да се видим тази година. Най-вече след 10 години не сме се виждали, само по телефона така се чувахме от време на време. Пожелавам късмет и щастие на всички мои роднини, които имат щастието да гледат на това малко филмче. И им пожелавам много успехи и да им се сбъднат всичките мечти, да имат много щастие с деца и с внуци и да има една чудесна плодотворна 2011 година за всички от Грудово и за всички от Гилевци.